Без почивка. Няколко часове, когато някой отида да се почива и така нататък. И първо в къщи са семейството, родителите, а после с приятели на улица, да, защото там е топло. La fiesta en Bolivia es grande, muy grande. Това е голям празник в Боливия. По принцип там се чества повече новата година. Празникът продължава с карнавал, който е известен като бразилският Рио де Жанейро. Tiene un espíritu como en esta pachanga, como en esta fiesta. И владее духа на тази вечер и на тази пачанга, както го казвате, за музиката и веселбата, както тази вечер тук. Идеята да се правят латино партията дошла на трима фенове на тази музика – Пепи, Шени и Наси. В продължение на една година, откакто съществува този вид дискотеки, публиката им е нараснала и като брой, и като умение да танцуват. Основното, което ни привлече е огромната радост, която има в тази музика. Постоянният празник, начина да се изразяват чувства с много наситеност, с много движения на тялото, действително това е една голяма радост, една дълготрайна постоянна радост. И разбира се, тя е непрекъснато свързана с море, с палми, с танци, с секс, ако искате, с неща, които са много приятни за хората и за очудване до някъде, но това се оказа много вътре в българина. Намери много добро место в него, някъде в душата му. Българина иска да си изрази по този начин чувствата, иска да се весели. Това е, значи, 23-24 година, която слушам такава музика. 7 години срещу врата, живееше първия секретар на Кубинското посолство и почти нямаше ден, в който да няма така. Някакъв купон, латиноамерикански купон, да се слуша латиноамериканска музика. Ходих на латиноамерикански купони, преди много години се събираха, имаше и такива от Чили, от Куба, от Никарагуа, от латиноамериканските страни имаше много студенти тук и постепенно започна да се прави. Сега, за съжаление, вече ги няма. Тези студенти няма, но ние се опитваме да запазим, защото латиноамериканската музика, освен, както каза Шени, латиноамериканската музика е свободна. Тя просто има много голяма разлика човек в една обикновена дискотека и на една латиноамериканска фиеста. Вие сте виждали по телевизията в Рио де Жанейро, примерно фиеста, карнавал, който е, там всички са усмихнати. Там никой не е притеснен дали може да танцува тази стъпка или този танц, или дали е салса, дали е меренге, дали е кумбия, дали е сон. Няма значение. Това е нещо, което така мене лично така много ми импонира на моята персона и е нещо, което ме кара да се разтворя така истински, да чувствам живота по-обемен.